Представяме ви един все още малко познат пловдивски музей, най-новия – музеят на медицината. Първата тематична експозиция е наречена «Медицината по тракийските земи». В колекцията има уникални експонати, сред които скалпел от времето на траките, първообраз на микроскоп и така нататък. Изложбата представя развитието на медицината от праисторията до най-ново време, от кремъчни инструменти от древността през тракийско, древногръцко и римско време, как при налагането на християнството е настъпил обрат и медицината е била отхвърлена в полза на духовността, но в същото време в Бачковския манастир и до днес се пази портрет на древноримския лекар Гален, чието копие е сред експонатите редом с надгробен паметник на османски лекар. Основен двигател в създаването на експозицията е доцент Георги Томов Заболекър, който има магистратура по археология. Всички епохи са представени с материалните свидетелства за медицинското изкуство и разказ за най-любопитните методи за лечение, разбиранията на хората за болестите и борбата с тях, включително и една много интересна палеопатологична сбирка, която дава представа за това от какво са боледували хората в древността. Идеята за създаване на музей на медицината в Пловдив е от преди 47 години заради историческите дадености на древния Филипополис, богатата традиция на медицински школи през вековете, паметни събития и изтъкнати медици, с които изобилства града. Най-активен радетел е професор доктор Никола Запрянов, изследовател на историята на медицината, автор на книгата «Асклепи и се смее», един от организаторите на Международната конференция по история на медицината през 1979 година в Сопот. За съжаление, професор Запрянов не успя да види реализирана мечтата си, но завеща на колегите си своя ентусиазъм и интерес към миналото на медицинската професия. Академичните съвети на Медицинския университет Пловдив някакво да вземат решение да създадат такава музейна сбирка. Последното е 25 годишния юбилей през 1970 година, но май че нашето решение се отказа резултатно, така че тази стъпка, която правим, тя е много сериозна. Това е резултат на 2-годишните усили, на един инициативен комитет, с който имахме блестящи драйвери. Инициативният комитет определя концепцията на експозицията, а към работата са привлечени антрополози, археолози, историци, библиотекари. Така се оформя сбирка с уникален облик, към която има и богата колекция от специализирана стара медицинска и историческа литература на различни езици. Експонатите са наша собственост, дарени са от различни хора, заведени са в книга, която имаме и имаме експертно мнение на археолози от нашия музей за тяхната историческа стойност. Част от експозицията е колекция униформи на медицински сестри. Те са собственост на Медицинския колеж към университета, но са дарени на бъдещия музей. Ректорът, професор Стефан Костянев, подчерта, че историята на медицината е онова, върху което стъпва съвременната медицина и в известна степен показва къде е бъдещето. Музейната сбирка би могла да бъде много полезна за студентите. Тя е постижение и за медицинската, и за академичната общност, коментира той. Университетът планира да направи истински музей. В момента, който построим новата библиотека, имаме такава идея, идеен проект, след 2-3 години, това е така реалистичният срок. За строителството, знаете, има два срока, един песимистичен, един оптимистичен. Реалистично обикновено е два пъти по-голям от песимистичния, така че добре да кажем 3-4 години, когато имаме нова библиотека, нова университетска библиотека, това също ще бъде голямо постижение за университета, защото не се строят библиотеки напоследък. Там ще има и място за нашата музейна сбирка. Първото дарение на музея на медицината е направено от наследниците на изтъкнатия паразитолог доктор Ангел Кирилов Дряновски 1885-1968. То съдържа фотографии, документи, трудове и вещи, микроскопски препарати, изготвени лично от доктор Дряновски, негови лекарски инструменти и медицински апарати, произведени в Германия, Великобритания и България в началото на 20 век. В бъдеще се планира да се обособи експозиция за лекарските фамилии в Пловдив, като знак на уважение и благодарност към хората, които са дарили лични вещи на свои предци за Пловдивския музей на медицината.
предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба abv.bg на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.